Какво ако ти кажа, че воденето на дневник може да промени лятото на детето ти към по-добро? Гледай до край, за да разбереш какви са ползите. Здравейте, аз съм мис Гери и днес ще ви разкажа за невероятните ползи от воденето на дневник през лятото. Това ще направи ваканцията на вашето дете по-интересна и образователна. Ето и какви са ползите от самия дневник. Номер 1. Развитие на писмените умения. Редовното писане помага на децата да подобрят правописа и граматиката си. Освен това, упражняват умението да изразяват мислите си. Полза номер 2. Стимулиране на креативността. Писането в дневник насърчава децата да използват въображението си и така развиват своето мислене. Полза номер 3. Емоционално развитие. Дневникът предоставя на децата място, където те могат да споделят своите преживявания и емоции. Това, разбира се, подпомага емоционалната интелигентност. Полза номер 4. Запазване на спомени. Дневникът остава ценен спомен, към който детето може да се върне дори когато порасне. Полза номер 5. Развитие на дисциплина. Редовното водене на дневник създава навици за постоянство и самоорганизация, а те са полезни през цялата година. Насърчете детето си да започне да води дневник още това лято и ще видите как се забавлява, докато развива важни умения. Последвай ме за още съвети и полезни идеи. Заедно можем да направим лятото на децата си незабравимо и ползотворно.